Ето го центрирането. Суда изчиства. Цонев, Иван Иванов. Възможност за Камбуров. 1-0. Ето, че Беро е все пак. Положение, което Беро е създаде, се оказаха решаващи. Казах ви, че статичните положения могат да се включат към победата. Е още рано да говорим за победа, но поне за това един от двата отбора да излезе напред в резултата. Айменсо, да, първоначално изчистено не до там добре, защото прати топката на пътя на Цонев. Той